Morning София! По тесните улички на София сме. Като цяло сме до една улица, която се казва Солунска. До Солунска за всеки един виден кулинар в София има едно заведение, един ресторант, небезизвестен. Неговия шеф се казва Светомир Николов и собственик, разбира се. Ресторантът е Николас 360 и сега ще имаме един цял ден. Цето ще ни покаже какво ще готвят днес, всички заготовки. Изобщо от А до Я, цял ден ще седиме тук с Цецо и ще си готвиме. Ето го ресторанта, вижте каква хубава тента има. Просто красота, наистина. Много ми харесва вътре. Едно телефонче седи. I just call to say I love you. Така, je t'aime на френски. Айде да влизаме, ще почваме цял ден готвене. Мога ми да ти на мен някаква работа да свърша. Как почна да занимаваш с кулинария? Изобщо. Преди да стигнем до Николас. Баба ми запали пламъка в мене за това да искам да радвам хората с храна. Тази работа ме кара да се чувствам жив и щастлив всеки ден, защото труда ми, който цял ден съм полагал за да приготвя някакви неща и след това за 5 минути да сготвим едно ястие и за 3 минути да отида до масата, много бързо разбираш дали си свършил добре работа, като видиш усмивката или не толкова усмихнато лице на гост. Ти може да имаш най-яките маси, най-яките прибори, най-красивите чаши, най-готиния дизайн. Ако не го правиш с душа и с желание и с сърце, храната ще е много комплицирана, абсолютно безмислена и никому не удовлетворяваща, освен 4 души, дето ще лайкнат в Инстаграм. Гледай как пръска златото от павони. Много е хубаво това злато. Още малко го до изработване, понеже вътре центъра е от крем от пистачо и бял шоколад, отвънка има един ганаш от черен шоколад и покритието е от един крънч с... трябва да му догодиме твърдостта, защото в момента е много твърд. Идеята ни е да е Фереро Роше с сладолед от шамфастък също. Просто ще трябва с ножа да го пробудете, за да го разсечете, защото е малко по-твърд, отколкото на нас не си иска в момента. Но ще ни е важно да ни кажете като вкусове дали ви харесва. Много благодарим. Ние не правиме нещо извънредно. Ние казвам в този бизнес с храната и напитките. Ние правиме нещо, което би трябвало да е в услуга на хората. Ако разкостим думата hospitality, първо си хост на тези хора, което трябва да ги накараш да се чувстват добре, след едно ти дойде някой на гости, защото ние прекараме между 10 и 12 часа на ден в ресторант. Част от моите колеги наричат моите готвачи, моите сервитьори, не са моите. Ако не се чувстваш екип с тези хора, нямаш какво да правиш. И няма как да накараш хора да се чувстват добре на това място, ако ти смяташ, че някой, който ти му плащаш заплата, но той изработва тази заплата заедно с теб, за да изкараш и ти пари. Аз правя всичко. Той е главен заготовчик. Главен заготовчик. Аха! Какво трябва да се прави, другите да се го направили, Милен. аз съм човек. А каквото не е направил Милен? Другите са хората. Не. Шефа е хората. Не шеф, да шеф. Прибирам се вкъщи, очаквам децата ми кажат: шеф, добър вечер, шеф. Милен се бори с мен всеки ден. Мария, здравей, каква хубава боб чорба. Дай му да пробва, Мария. Няма да е сега, после. Като е Тя нещо готово. ме гледа лошо, аз се опитам тук така да... Тя така си гледа, брат. Добре. Не е нищо лично, брат. Не се превъзнася толкова. Мария, какво ще има в обедното меню за днес? Имам 2 супи, едната шкембе. 2 супи. Едната шкембе, добре. Най-хубавото шкембе. Най-хубавото шкембе. Как го правиш шкембето? Сега искаш ще ти издавам и тайни неща, така. Тънки тайни. Значи едното е шкембе, другата супа каква е? Супа от тиква. Крем супа от тиква. Крем супа от тиква. Всички супи ги правим само с зеленчук, за да може да реагираме, защото иначе... Окей. Аз съм алергичен, а най-любимото знаеш кое е? Може ли без? Не. Не бе, може. Защото Не, то е бате, без. няма Не, го. бе, то е без, то го няма. Как стартира с Николас? Аз все още се опитвам да се убеда сам себе си, че аз никога не съм искал да имам собствен ресторант. Просто в един момент, след като бях 5 години главен готвач на едно много красиво място в София, за мен най-красивото място за ресторант София, след 5 години видях, че не е моето място и си тръгнах и си бях казал, сега ще си починем една година, купих си един фудтрък
Почнах да си обикалям да готвя на някакви места и в един момент майка ми каза, супер си го направя, ама в някакъв момент няма ли нещо да вземеш да направиш? Викам, що не си направим едно място да готвим на обяд, едно бистро? И от бистро и пегел, имате ли пегел? И майка. Това са Суклет. едни японци, които патентоват, които патентоват колпачовете и кутията. И всъщност само така ми транспортират месото. И идва всеки път с такъв сертификат. Коя е фермата, какъв е грейта, защото се изнасят от А3 до А5, под А3 не се изнася от Япония. Това всъщност е sustainable лагио, което се взимат крави, които са били за раждане, спира се процеса с раждането след третото раждане и се огояват вече за колене. Окей. Тук нещата се пишат наопаки. Срока на годност първо идва с годината, после идва месеца, после идва деня. Окей. Това е трейс номера на кравата, като паспортни номер. Да, те си имат. И килограми. И какво е? Японци, бат. Изпипано до последния детайл. Ако някой иска лагио на масата, му се носи цялата чиния и той си избира какво да бъде парчето. Защото струва 110 лева на 100 грама, ти може да искаш 120 грамов стек, може да искаш 140 грамов стек, може да искаш стриплойн, може да искаш бонфиле, може да искаш по-мазно, може да искаш по-малко мазно. Избираш си и продължаваме играта. Гледаме на дегустационното да няма неща, които се повтарят в алакарт, когато гледат хората алакарта. Започваме с кьопалото, което даваме топло, заедно с един хляб с овесена каша, който е с квас. След това имаме втори курс, една полента с диви гъби, отгоре има крем от сирена, заедно с трюфел, чипс от еленски бут, пушено олио и олио от магданос. След това имаме трети курс, основното, което в случая е телешкото, говеждото. В случая имаме две говежди и едно лагио. В случая работиме рибай, Австралия, а лагиото е лагио от Япония. В случая ще дадеме ето тези две парчета. Сорбе, българския десерт и след това има дъска с сирена, за да може да си допиеш виното. И да оставиш още парички. Мани. Must be funny. Това е лагиото. Това е основното за дегустационното меню. Един от гостите го е пожелал с лагио, като апгрейд. Другите са стандартното ни месо, което пак е нестандартно. Соса е пепър с сечуански пипер. Some fresh pepper. Bon appétit. For you? After holding all this, I'm not gonna let him out. Thank you. Enjoy. В България имаме особената възможност, доскоро, сега вече не толкова, да ходим на заведение не заради храната, а заради нас самите, за да се виждаме помежду си. Защото не знам ти дали си спомняш, но в моето детство родителите ми се събираха вкъщи с други хора, за да се видят, не се ходеше на ресторант. Аз искам хората, като дойдат тук, да се изключат от околната среда, нали, да ги кефи това, което сме направили и да са си те. Ние да се въртим около тях, искаме ето това дегустационно меню, което е мислено така, че да покаже ресторанта като вярване, нали, че има балканска кухня, че има продукти, които трябва да са сезонни, че ние сме избрали най-добрите такива продукти, най-добрия начин да ги презентираме и ти да си с човек срещу тебе и ние да се въртим около тебе, без да те занимаваме с излишни неща. Това е усещането за мен да си вършиш добре работа. Виждаме, че чиниите са празни, мъжът си е сложил приборите, не се дига още чинията, докато дамата не се нахрани. Защото ако дигнем чинията на мъжа, дамата почва да бърза, защото се чувства неудобно. Валрона Сатилия 60%. Си, сеньор. Супер кефи ме, че не си служи захар. Много. Никаква. Даже никаква ли? Никаква е. Има само сладост много тънка. Понеже сладоледа тук е с млечен и с черен шоколад и водата от рози. И имаме центъра от лешници, като пралин направен бомбон, който ще сложим после като почне да стяга. Затова няма захар. А и се стремим в десертите да има един сладък, който да е за хората, да много обичат сладко. И другите са по-умерени. По-умерени, един, който да е с бял шоколад. За хората, които не обичат шоколад, имаме българския десерт с киселото мляко. Това храна да сервира Николас. Стараеме се да е сезонна балканска кухня. Имаме
две неща през годините, които никога няма да се променят, докато съществува ресторанта и са нещо, което презентират Балканите в целия им блясък. Нашето топло кьопало с снега от крави и овче сирене и десерта от седено кисело мляко с мед и орехи. На звучене звучат супер прости, но с старта и финала на една вечеря, ако си с дегустационното меню, в което ти показваме, че дори тези простички неща са доста интересни, могат да те изненадат с вкус, без да изглеждат като купче гони квадратче. Това е нашия все още експеримент с баничка с печено зеле и свинско, с пикантно масло с ферментирали чушки. И ще им сложим малко мента отгоре. Да им го дадем като комплимент на твоите гости. Трябва да е вкусно. Трябва да е храната, която ти се яде, а не която някой ти е казал, че трябва да ядеш. Готвя и сервирам храната, която мисля, че в този момент, на тази географска ширина, е най-доброто нещо, което аз мога да направя. Това е последния курс от дегустационното меню. Много добре. Корса с сирената, български сирена, мед с трюфел и полен, като почваме от 240 дневно сирене, 340 дневно сирене и 360 дневно сирене, което е много наситено и интересно, леко кисело и леко солено. Това е доста солено и са такива сирена за завършък на винения акомпанимент. Ако сложим нещата на кантар, виждаш много часове, много неблагодарност, много натоварване психическо, емоционално. Никой не говори за това, че един човек в кухнята или в сервиза трябва да е жесток психолог, за да може да решава проблеми в залата. Има случаи, в които нещо свършва, нещо се е развалило, умира хладилник. Идваш сутринта в 8. Ако не си сложиш в главата, всичко ще е наред. Днес ще е жесток ден, утре ще е още по-хубав. Тази вечер ще имаме жесток сервис, ще има само готини хора. Усещането, което искам да предам на хората, да седиш на стола и да сме толкова добри в това, което правим, че да си мислиш, че света се върти около теб. Завършваме класически. Шеф Николов точно слага последно ризото и Едно лагио едно лагио и едно рибайче. и едно рибайче. С полентичка. С полентичка. Цял ден много готвене беше, много вкусна храна. Аз съм много доволен от деня. Цецо не е толкова доволен от мен, защото аз само се бутам тук и им преча и вика, че гърба, махна си телефона, гърба ми е широк. Но денят беше невероятен. Много благодарим, че така го оценявате. Много добре си изкарахме ние. Това е изключително важно. Всички гости в този ресторант да си изкарват добре. За още такива кулинарни дни, мизанплас, следете канала на The Inside Foodie и моя Милос, и не само, и още такива красиви хора като Цецо, които се разхождат с разни бухалки с кухни.